Честито бе да поискваш това на полувреме, си говорих с колеги, че за първ път на полувреме не обсъждаме това мъка играта на Лески, а напротив има някакъв живец с пресиране, високо с тичане се наблюдаване. Така че вашето мнение за целия матч? Ми съгласен съм, че най-важното е, че имаше настроение. То се видеше още на загрявката, видеше с облекалната, че има така увереност, спокойствие. Когато има увереност, спокойствие в даден отбор, това ти дава и нужната, как да кажа, бих, може би пак се повторя, нужното спокойствие, че представиш по най-добър начин спортно-техническите си умения на терен. Когато има напрежение, тогава в един момент нещата стават малко по-трудни. Така губиш, когато един, двама или трима състезатели губят така увереност в това, което могат, отразява се на целия отбор и така и не се представя добре. Пак казвам, разковничето за успеха беше това, че наистина бяха спокойни и излезнаха с така с тази увереност, която им позволява спрямо своите спортно-технически умения така да се противопоставят или да надделеят на даден отбор. Да, Исто е, помогна ли Ботев за това да стане по-полки? Това ще е, повечето отбори тук обикновено бавят, пречат. Определено. Не, определено. Ботев по никакъв начин не беше дошъл да се затвори отзад, да разчита така на създадени ситуации, една или две, на, така, на спечелени, да кажем, фалове, сцентрирания с Мелета. Напротив, Ботев беше дошъл да играе в футбол, което пък и не улесни нас. И може би и затова се получи хубав матч, тъй като и Ботев бяха дошли да играят така в футбол. Други въпрос. Всъщност, съвпадна това, че когато Левски дръпна с точките пред останалите конкуренти, напрежението, че малко спадна и тогава да е добрата игра. Съжалявате ли, че твърде късно идва тази точкова разлика като предина пред останалите отбори? Да, разбрах ви въпроса ми. Какво да ви кажа? Да съжалявам и не съжалявам, вече е минало. Тези матчове, които сме ги изиграли и евентуално така са били неудачни за нас, няма как да ги върнем като резултат. При нас напрежението дойде от това, че се взеха точки. В един момент имахме някакво точково предимство, да кажем равностойно с първи отбор. Доста добро пред втория, пред третия и пред четвъртия. В един момент с това взимане на точките се създаде една уравниголовка, бих казал, която за мен не е естествена. Не мога да си да си взел един баланс от точки и в един момент така с лека ръка да ти ги вземат. След като си се трудил да си ги вземеш тия точки, не са ти дошли на готово. И това се отрази. Определено се видя, че се отрази на отбора. Създаде си напрежение по медиите. Едно сериозно така напрежение, което каквото и да си говорим, то се отразява. То се отразява по проста за причина, че ние сме хора. Първото нещо сме хора, след това спортисти. И когато постоянно четеш адекватни в кавички мнения така, на футболни мъдреци, на хора, които така, ние имаме доста професори в нашия български футбол. Много интересно, 169-ти в света. Би трябвало сме първи пред първите, толкова разбираме, нали, без някой да обижда, но се създаде едно напрежение изкуствено, определено изкуствено. И това си говорехме, че ние ако не се справиме вътре в клуба с това напрежение, така ще имаме доста главоболие. Но да се справиш с едно напрежение не е толкова лесно. Нали, на първ поглед всеки вика, напрежение, какво толкова? Не е точно така, тъй като човешкото съзнание така ти е устроено, че в един момент това напрежение ти влияе. Влияе ти на уменията, които имаш. Надявам се така вече нещата да се успокоят малко до следващия матч. До следващия матч, където предполагам, че пак се чака от определени хора, за да излезат наяве.
Дерек. Господин Стоев, въпросът с договорите тук малко плаваш. Какво мислите вие за Венци Христов, тъй като договора мисля, че сега лятото, ако не греша? И ако зависи от вас, искате ли да му се удължи? Определено. Да, да, да. Да. Съжалявате ли, че толкова късно се добихте с такъв тип на хора? Е, сега така се случиха нещата с Венци. Ние имахме още лятото опция така да се привлече. Поред причини не стана. Зимата пак закъсняхме с негото привличане, тъй като още декември имахме разговори с него. Но пак не искам така да ги конкретизирам тези причини, по които не станаха. Хубавото е, че все пак го привлекахме. Така с Венци Христов го познавам от малък и знам, че е много сурно, работливо момче, което по никакъв начин така няма да те предаде на терен. Така ще бъде в полза както на отбора, естествено и на треньора. И тази гледна точка аз съм говорил с Георги Иванов. Надявам се така да бъде състезател на Левски за по-дълъг период от време. В кръга малко и на майтапа, водихте ли си точни записки тази седмица, за да се постигне това настроение в играта, за да мога да го приложите в следващата седмица? Не, записки. Сега в футбола са записки не става. Футбола е една работа, един процес от работа, в който всекидневно се стремиш футболистите да ги направиш по-добър като отбор. Ти може да не ги направиш по-добри като индивидуалности, тъй като може би всеки си има някакъв лимитиран, да кажем, не бих казал лимитиран, може би не е точното, но имат си някаква граница на развитие на собствените си качества. Но по-важно е тези качества, които имат, които голяма степен от тях не са малко, да са в полза на отбора. Това е основното, което работа всеки дневно, да кажем, с тях. И естествено, всеки друг компонент от футбола, който е ваш. Благодаря ви.